Маскарадните игри по българските земи идват до нас от древни времена, когато човекът чрез магически практики е търсил своето място в космическия ред. Тези игри са живи и се изпълняват и днес в няколко десетки села в Пернишкия регион. Народният празник Сурова в Пернишко се изпълнява по традиция всяка година на 13 и 14 януари, нова година по юлианския календар. За местните общности днес Сурова е най-обичаният празник. Той се отбелязва чрез традиционни маскарадни игри, в които участват няколко хиляди души. Наричат ги сурвакари, сурвашкарие, мечкарие. Някога тези игри са били част от ритуалите задължителни за младите неженени мъже. Днес в тях се включват и стотици жени и деца. Ако всеки ден е Сурова, на село всеки ден, че е празник, че е пълно тук. 35 човека са в селото, живеят тук. Ама на Сурова, като дойда 150 човека. Баща ми беше Бодюбушия. За него я го застъпих. Деда ми беше той звънчар. Па след нас дойда синове, внуци. Щом падне първия сняг, веднага сме в мечкарниците и почваме да правим лиците. Многовековната традиция се предава от бащи на синове, поколение на поколение. Първите научни описания на игрите са от 19 век. През 20 век традицията е преживяла и опити за забрана от властите в първите десетилетия на комунистическия режим и демографските промени. Знанията и уменията за изработката на маските са родова традиция и значима част от локалното културно наследство. Изработването е продължително и трудоемко, изискващо въображение и майсторски умения. По традиция, сурвакарят прави маската си сам или с близки хора. Гледаме да се справяме, да върват ликовете в тази форма, където са били от едното време. Младите са много опарани. Маски правиме заедно. Децата и младите също участват в тази подготовка. Директно моето момиче е по-запалено и от менека. И ще се правим до гроб, нали бе, тата? Да. Така. Саморъчно направените маски са многолики, колоритни и необикновени. Има както зооморфни или антропоморфни образи, така и чудновати и фантастични съчетания на различни елементи. Празникът започва на 13 януари с изваждането на звънците. Вярва се, че техните звуци прогонват злите сили, а на хората известяват отдалеч, че празникът започва. В домовете цари радостно оживление. Днес и децата са включени в маскарада.
Обличат костюмите, възрастните помагат, поставят звънците, пораздрънкват в дворовете, радват близките си. Формират своя дружина, която обикаля селото още от рано. За децата от Пернишко това не е само игра, а нещо по-сериозно. Зов на традицията, съхранена от предците им. Вечерта започва истинското шествие на маскираните. Сурвакарите обличат костюмите с пришити разноцветни ресни или кожи, обърнати с козината навън. Връзват на кръста си тежките нанези от звънци, слагат на главите си чудноватите маски. Напускат домовете си, за да започнат играта по селските улици и да накарат всички да потръпнат пред тяхната сила и страховитост. Мъже, деца и жени от различни възрасти играят вихрените си танци под маските. Радостта от празника е неописуема. Основни персонажи в маскарада са младоженците, мечката с мечкар и свещеника. Мощният звук на хилядите звънци преминава хълмовете и сякаш оглася целия район на Пернишко. Огньовете, лумнали в центъра на всяко село, събират потомци, отдавна напуснали родното си място. Техни близки и роднини, приятели и гости от близо и далеч. Празникът ги привлича към родните села, за да поиграят с маскираните за здраве и да усетят силата на дълговечната традиция. Общото веселие на маскираните и гостите продължава цяла нощ. Рано сутринта на 14 януари сурвакарите обхождат домовете на селата, за да пожелаят на стопаните здраве и дълголетие. Според обичая, те нямат право да отминат нито една къща. Очакват ги с обредна трапеза, посрещат ги и ги даряват. Много е лошо в една къща, като има хора, да не ти отворят. Това е зла поличка. Не само за селото, но и за къщите, за фамилията. Добре дошли! Приятно ми е да посетите моя дом, за здраве, за щастие, за радост. Мечката гази възрастните за здраве, свещеникът имитира венчавка на младоженците, а сурвакарите скачат в специален ритъм и подреждат звъна на звънците в стройна мелодия. Днес и маскираните и стопаните все още вярват, че сурвакарското посещение прогонва зли сили, носи здраве, берекет и добруване. Празникът свършва, маските се прибират, а в душите остава мощният тътен на хилядите звънци и тръпнещото очакване на следващия празник Сурва.